Сега при мен в студиото е президентът на Варненския свободен университет, професор Анна Недялкова. Добър ден, добре дошли. Добър ден. Професор Недялкова, първо, ако искате коментар на видеото, което видяхме. Да, много интересно е това, което показвате. Това е една много важна тема. Това са ежегодно провежданите в страната изложения на възможностите за обучение в чужбина. Аз следя тази информация ежегодно и не само следя, опитвам се да събирам, така да обобщавам резултатите от всяко годишно изложение и да си правя своите изводи. Но трябва да ви призная, че не ми е еднозначна оценката за това, което се случава. И тя не е еднозначна, първо защото вие много справедливо отбелязахте в анонса, политиците претендират образованието да е приоритет, но аз казвам претендират без да успяват да го постигнат, защото веднага след изборите или забравяме за този приоритет, или го слагаме някъде в края, без яснота на къде и какво искаме да движим в сферата на образованието. Казвам, че не ми е еднозначно така отношението към това събитие, защото от една страна не можем да оцениме, че да не оцениме, че това е една чудесна възможност за информиране на младите хора. Информиране и избор е най-добрият избор. От друга страна има поне две неща, които ме притесняват, сумирани в няколко годишните анализи, които правим на това събитие. От една страна ме притеснява начина, по който се рекламира и представя това събитие в България. То винаги се поставя или представя като най-доброто нещо, което се показва на студентите, най-добрите университети, които предлагаме на студентите, и то в противовес на, виждате ли, западналото и нискокачествено българско образование. По-скоро това ли ви притеснява? Да, много ме притеснява това. Първо, защото това Оксфорд и Кембридж, които всяка година избутваме напред, приемат по двама-трима студенти български. А другото, което се представя на тези изложения, с цялото ми уважение към системите, в никакъв случай не са топ университетите на световното образование. Напротив, тук идват търсещите, недостатъчно да компенсират недостатъчния брой студенти. И много от тези, които ни ги представят за най-високото качество, за най-новите програми и така нататък, са и достатъчно консервативни и в никакъв случай не по-добри от редица български университети. А вярват ли българските студенти на тази един вид манипулация? Правили сме много сериозни изследвания след тези, които посещават изложението и сред тези, които заминават да учат в чужбина. Знаете ли, че само 5% от тези почти 10 000, които заминават да учат чужбина, почти 10 000 са какъв процент горе-долу от българските студенти? Ами от всичките 58 000, които завършват средно образование в България, 10 000 заминават в чужбина и тази година заминаха малко повече от 10 000. От всички тях, не повече от 5% познават университета, в който отиват, познават програмите му, познават възможностите му. Основният мотив е да отида в страната, в която съм избрал, дали Германия, дали Дания, дали Англия, чрез образованието, което избирам като мотив и като средство за отиване в тая държава. А какво ги привлича в такъв случай? Привлича ги по-добрата възможност за реализация, по-големите очаквания да могат да материализират знанието си в тези държави. Привлича ги в Германия до голяма степен безплатното образование, в Холандия много ниските цени на платеното образование, а в Англия, въпреки високите цени, изключително добрите условия на ползване на студентски кредити. Това е, което ги привлича. И след като голяма част, казвате, 95% един вид правят не толкова информиран избор, отивайки в чужбина, какви са резултатите след това на тези, които са избрали университет с друга цел? Ако 95% отиват избрали с друга цел, повече от 90% са тези, които не се връщат в държавата. Намират си работа, добре организирани стажове, практики, привличане на студенти на работни места по време на обучението, гарантирана реализация и въпреки високия лихвен процент на кредита, който теглят в Англия, те имат гарантирани условия да върнат този кредит, който са получили. Това е.
средата за реализация. И затова казвам, че ме притеснява противопоставяне на българските университети, защото много от университетите ни предлагат високо качествено образование, предлагат много чуждестранни преподаватели тук в България, високо качество на информация, но условията за реализация не са тези, които очакват да намерят там. Има все пак доста мнения, може би не само на политици, че са твърде много на брой университетите в страната и че някои от тях трябва дори да бъдат закрити. Това е другото, което ме притеснява. Ако подпишеш от една страна споразумение по програмата Европа 20 и Хоризонт 2020, че ще гарантираш повече от 40% да бъдат младите хора с висше образование, а от друга страна споделяш това, което не е и точно като информация, че е много голям брой на нашите висши учебни заведения, изпадаш във видимо противоречие. Да, в момента състоянието на образованието е много тежко. И то е тежко от наслагването едновременно на двете кризи, на икономическата и на демографската. Няма студенти, няма и пари за образование. Но ако в момента допуснем да декапитализираме образователната система, да се лишим от академичния капацитет, който сме създали, тогава просто след няколко години ще плачем на висок глас. В момента трябва да спасим академичния капацитет, а пътя за това е да го изведем на глобален терен, да го освободиме, да работи на глобален терен, така както правят всички тези, които идват тук. Те идват не от добро, те идват също от последиците от демографската криза. Но идеята за закриване на университети, аз разбирам по-скоро така, че аз кандидатствах не толкова отдавна и когато кандидатствах, всъщност наистина се борих с още доста студенти за едно място. Докато сега ставаме свидетели на четвърто класиране, на прием по документи, не е ли това? Кажете как да бъде. 58 000 завършили средно училище. 10 000 заминали в чужбина, 48. 8 не стигнали до матура, 40. Срещу това държавата е дала с постановление поръчка за образование за 72 000 места. Къде е заровен проблема? В лошата поръчка. Защо в същото време държиме на хилядите препятствия, които има в закона, нашите университети да заработят зад граница? Нашите университети да работят да обучават чуждестранни студенти. Така както тези се борят на всяко изложение в цяла Европа да привлекат студенти, така трябва да го правим и ние. И средата трябва да ни помага за това, нормативната среда. Защото довеждането на студентите тук означава потребление, съхраняване на академичен капацитет, означава разширяване на инвестициите в образованието. Но грешката е по-скоро в възлагането на тази поръчка или в методите за осъществяването? Грешното е определение на тази поръчка. Грешното е определение. Държавата дава държавна поръчка за нещо, което не може да гарантира с потребление и с работни места. Държавата трябва да се разграничи двете неща. Да поръчва това, което може да гарантира, че ще потреби, и да създаде условия на всички останали да попаднат в този 46% дял на хората с висше образование. Тоест, нека всеки да учи, а държавата да поръча и да плаща онова, което тя ще потребява. Коя е разумната бройка според вас, която държавата би трябвало да поръчва? Само държавата трябва да го каже, и то трябва да го каже на базата на други стратегии, които трябва да извади. За приоритетни отрасли на икономиката, за темпове на икономическо развитие, за развитие на услуги, на туризъм и така нататък. И оттам да каже това, което аз искам, като държавно гарантирана реализация, са толкова студенти. Едно от нещата, което безспорно привлича студентите в чужбина, чухме от репортажа, е, че все пак там на много места то е безплатно. Да, какво може да предложим като противовес на това тук в България? Какво можем да предложим ли? Аз не случайно отбелязах съвпадението на двете кризи, на икономическата и на демографската,
А сега, ако добавим и политическата, явно, че става изключително тежко на този отрасъл. Няма скоро да излезем от главените на икономическата криза. Тоест да си говорим, че ще увеличиме националния доход за образованието, ще увеличиме процента на държавна субсидия за образованието, е някаква илюзия. Аз така казвам, че народа съвсем основателно е казал от празното и Господ ни гребе. Тоест като няма откъде, не можем да увеличиме дела на публичните разходи за образование и да кажем, ето оттам и качество, и стипендии, и всичко. Изходът е един. Разликата между лявото и дясното е в това, че дясното залага на частната инициатива, на частните инвестиции, а страната печели от разумния баланс между публични и частни инвестиции в образованието. Какво ни пречи да го направим, освен липса на разбиране и добра воля? Вие като президент на частен университет има така, струва ми се в общественото мнение, все още едно недоверие към, дори не толкова към качеството на образование в частните университети, колкото като това какви студенти отиват там. Как ще отговорите на това? По една причина, поне по която да приема, че това е вярно. Дайте ми една причина. Аз днеска съм излязла от аудитория, от защита на дипломни работи на студенти, от държавен изпит. Повярвайте ми колко красиви, умни, хубави, подготвени студенти излизат от там. Ма отдавна това е мит, че в частните университети отиват само тези, които не могат да се класират в държавните. Не е верно. Точно сега, когато в Софийския университет има 300 незапълнени места, нашия университет си запълни планираните бройки. Не е проблема в това. Ние не страдаме от липса на студенти. Страдаме от липса на хоризонт пред студентите за това, като завърша какво. Страдаме от грешно разбраните рейтинги, че равнището на заплатата, то не е грешка. Но сега да кажеш, че хората във Варна, в София и в Смолян получават еднакво ниво на заплащане при еднакво образование, е грешка. Тоест проблема не е в самото образование, в смисъл такъв нито в преподавателите, нито в студентите, в това сигурно какво се има случва и в студентите, след това. Сигурно има и в преподавателите, но го има не само при нас. Същото това, като темпове на развитие на знанието, на педагогически умения, го има и в тая Западна Европа, която показахме. И там го има същото. Наши студенти, които отиват на Еразъм програми, ми разказват как въобще неподготвени преподаватели или подготвени от цял свят преподаватели се събират там в Англия или в други университети. От някои доволни, от други недоволни. И същото е и при нас. Има преподаватели, от които са супер доволни, има преподаватели, от които са недоволни. Не е това голямата ни разлика. Не е това. Непрекъснато нови форми се правят. Европа ни оценява за това колко високо качество и методология на образование предлагаме. Майсторските класове, които правим, им от цял свят най-доброто като преподаватели идва, ако ние не сме достатъчно добрите. Хоризонта го няма пред младите хора. Има като цяло, мисля, едно недоверие към дистанционната форма на обучение, каквато има и във вашия университет. Да, има и тя е много перспективна. Аз съм от скептиците на тема най-добрата форма е дистанционната форма, както съм скептик и по отношение на писмения изпит, защото много ми се иска така, като с вас да си поговорим с студента, да го видя в очи в очи, да го предизвикам да мисли и да излезе от ситуацията на написания тест или казус. Дистанционната форма страда от това, че не виждаш очи в очи студента, че той не можеш да го видиш в разговор как изглежда, като мисъл как изглежда, но тя пък пести от време, от средства, от ресурси. Така че недоверието, ако го има, то не е заради това дали е в нашия или в другия университет, а тя е по същността на дистанционното обучение. Моето мнение е, че трябва избирателно да се въвежда и по избирателно по отношение на специалностите, по които може или не може. И за мен то е по-подходящо за горните степени магистър или надмагистър, когато студента се е научил да разсъждава, да мисли, да комуникира. А устната форма на изпит, която споменахте, като че ли винаги звучава
по-нормална като проверка на знанията? Защо не е преобладаващо? Кой, защо и кога реши в закона да запише, че писмената форма е задължителна? И аз сега нарушавам закона, като след писменото там, което си напишат, пак ги искам студентите да си поговорим. Но така, в закона е записано писмения изпит. А самите студенти коя форма предпочитат? Студентите предпочитат слабите студенти или тези, които не искат да се трудят писмената, защото преди да е излязъл теста, някой вече го е научил, там възможностите за манипулация са много по-големи. Но истински желаещите да получат подготовка и знания предпочитат и никога не се отказват от устния изпит. През вашия поглед, коя е, това е вече много клиширан въпрос, но коя е първата реформа, от която спешно се нуждае страната ни в сферата на образованието? Да речем, ако зависеше от вас и можехте да промените нещо, кое е първото, което щяхте да направите? Аз дефинирах и понеже ни каниха сега по много такива форуми, предизборни и така нататък. Мисля, че трябва да се стръгне от системните проблеми на образованието. Според мен, висшето образование има 4 системни проблема и те трябва да станат същност на образователната реформа. Кои са те? Първият системен проблем е проблема за баланса между публични и частни инвестиции в образованието. Аз го казах преди малко. Вторият системен проблем е проблема за съотношението между регулация и автономия. Триъгълника регулация, автономия, отговорност. Това е друг ключов въпрос, който трябва на всяка цена да се реши. Третия въпрос, ключов за образованието, е въпросът за качество на живот и образование. Изключително важен въпрос. Стигаме до това какво избират там. Избират качество на живот. Докато при нас тази връзка я няма, и тези, които са с най-висок превоз за качеството на живота, учители, лекари, бягат навън, точно защото тук никой не уважава социалния капитал, който е създаден. И четвъртия проблем, който така съм дефинирала, това е законовата и нормативна среда, в която функционира висшето образование. Защото докато ние се вглеждаме само в закона за висше образование, средата, в която функционираме, не дава онези мотиви нито на студентите да изберат висшето образование, нито на практиката да бъде най-добрия партньор, нито на висшите училища да се занимават с този бизнес като бизнес. Може ли да кажем, че ако в България някой ден се промени качеството на живот, това ще доведе много повече чужди студенти у нас? И двете неща. И едното е в едната посока е вярно, и другото е вярно. Ние в момента имаме към този семестър около 60 чуждестранни студенти, които са по Еразъм програмите. И те са тук от Полша, от Италия, от Испания, от Белгия, от Англия. От 8 държави имаме студенти. В краткото време, което са тук, не зависят от собствената си издръжка, не зависят от реализацията си. Страхотно им харесва България. Казват, никога не искаме да си отидем от тук. И остават ли наистина? Не остават, защото от тук нататък, като завършат, се къса връзката между качеството на живот и качеството на образование. Вие имате така, знам, че често правите и семинари и имате комуникации с други университети в Европа. Как се приемат нашите университети навън и нашите студенти, които са учили тук, как се приемат навън? Аз бих казала, че нашия университет, поне за моя университет, имам така преки впечатления, е по-добре прият в Европа и в света, отколкото в България. Истинското оценяване на качеството не случайно в Европа ни от Европейската комисия ние получихме третия знака за качество и ни включиха между 50 екселенс университети на Европа, което означава, че там нас не разбират какво правим по същество, подкрепят ни и имаме висока оценка. Изключително добре сме приети и в Азия, и в Африка вече, търсят ни като партньори от много места. А по отношение на българските студенти, ние получаваме ежегодно отзиви от студентите ни, които по разум заминават, изключително високи.
главният инженер на метрото в Виена е наш студент. Първи изпълнителен директор на банката на Хипобанк в Виена е наш студент. На втора позиция в Уестланд банк в Германия е наш студент. Тоест този, който успее да излезе и да потърси реализация навън, я намира и го оценяват много високо. Това, че университетът е по-оценен в Европа, отколкото у нас, сигурно съм важи поне за още няколко университета в страната. Да, каква да. Е причината да не ги оценяват тук, а да ги оценяват отвън? Ами тази общо средно аритметична оценка, която се дава, много са устарели, са противопоставени, много харчат и така нататък. Не може така, разбирате ли, трябва да имаме по-високо самочувствие и за образованието си, и за качеството на колегите си, които работят. Еми, аз познавам много добре, примерно, частните университети. Мога да твърдя и за нов български, и за американски, и за бургаски, и за Европейския колеж в Пловдив. Влезте да видите в каква база, в какво технологично равнище работят колегите. Познавам успехите и на държавни университети, които въпреки трудностите, въпреки бюджетен дефицит, постигат чудеса. Така че, нека си уважаваме нашето повече. Да затворим разговор с това, което започнахме. Образованието, приоритет на всички политически партии, но не на такова ниво, на каквото на нас ни се иска. Както един ваш колега казва, да, ама не. Защото аз имам чувство и им го казах на всички политици, които ни поканиха на разговори преди избори. Престанете да го повтаряте, като, да го държите като брошка на ревера си. Реформи трябва да има. Вижте как се научиха механично да го казват. На трудовия пазар, в здравеопазването и образованието. Да. Какво означава това? Нищо. Никой не тръгва крачка напред да го разчете. Е, какво е това, което ще правиме от тук нататък? И затова доверие към първия, който каже, що е това реформа в образованието и откъде до къде ще преместим камъчето. Като човек, който сте дълги години в тази система, кое ви тежи най-много? Ниското самочувствие на образователната ни система, изключително тежките условия, в които е поставена, и вечното и сравнение с другите от позицията на ние сме лошите, изостаналите слабите. Нихилизма ми тежи най-много. Предаването се казва посоки, ако искате в едно изречение посоката на образованието, каквато би трябвало да бъде. Напред, нагоре, с повече самочувствие българско, по пътя на истинските стойности на образованието и по не това противопоставяне с Запад. Партньорство без противопоставяне. Благодаря много за този разговор. Пожелавам ви успех. Ясно. Уважаеми зрители, това беше всичко за тази събота. За мен беше удоволствие. Ще се видим отново следващата. Приятна и спокойна вечер.